Така преди видеото да започне трябва да се разберем нещо. Всички трамваите 4, които София е имала, са били втора ръка. Ние никога не сме имали собствени трамваите 4. Сега да започнем. Първият, с който стартираме, е така познатият на всички трамвай динозавър. Ама не такъв динозавър, а ето такъв. Те пристигат в София през 2011 от град Хале, Германия, като някои от тях се пребоядисват в софийските цветове, а другите остават в оригиналния си цвят на град Хале. Те тръгват по линия 8, но за кратко и после се преместват да вървят по линия 11, като на тяхно място тръгват те, шестици. И така, поради липсата на части и сложният им начин на управление през 2019, част от трамваите се бракуват, като остава една червено-сива мотриса като служебна, а тези отцветени в жълто и синьо остават в депо, Красна поляна, паркирани. Сега ще се върнем назад през 99-та, когато биват доставени предишната генерация на динозаврите. Те пак са от Хале, само че този път София решава да ги даде на трамкър, за да ги боядисат в тяхните цветове. Само че те решават да ги отворят и да ги пипнат малко, което е много голям проблем за трамваите. И така те тръгват отново по линия 8, като заместват старите трамваи. И така малко по малко започват да се заменят с те шестици, като повечето те четворки остават паркирани в депо Красна поляна. И така през 2012 бракуват всички трамваи от този вид заради много проблеми. Но не се тревожете, ако никога не сте ги виждали, защото са били много редки. Сега отиваме до последния такъв трамвай, който пристига от Лайпциг, Германия през 2010, за да замести част от дуваците на депо Искър. Тези трамваи основно се движат по линия 22, като част от тях имат долна бяла лента, за да си пасват с цвета на София. След като взимат те шестици втора ръка от Прага, изцяло заместват дуваците, а те четворките остават, но не ги изкарват толкова много. И естествено, поради липсата на части, паркират всички трамваи в депо Искър през 2023. Те не са бракувани, но не са в състояние за движение и така ще си останат най-вероятно. Това беше краят на днешното видео, надявам се, че ви е харесало. Ако да, браво!